Креативу. Let's Пловдив шоу. Предаването се излъчва със съдействието на Дипломат. Много ми е драго. Съвсем сериозно. Много ми е драго. Да те питам, защо сме пред огледалото? Много е странно. И аз ви се очудвам, защото така ви казахте, че за шантово предаване и това може би обяснява. Ти го предложи това да сме срещу огледалото? Не. Аз идвам от репетиции, не знам нищо какво става. Да, но не е чак толкова шантово предаването. Достатъчно, че ние не сме много добре. Да. Между другото, много искам да ти задам един въпрос. Ти си на 58 години. Нарочно акцентирам върху годините. 59. Как успяваш да играеш тинейджър? Как се играе тинейджър на сцената при положение, че си на 58, 59 почти? В комедийно предаване става. Но иначе, ако е някакъв филм, няма как да убедим хората. Просто това е хубавото на комедийните предавания, че мъж може да играе жена, може да играе дете, бебе. Руслан Маинев даже е играл бебе с гол абсолютно с... Да, ма не на всеки му се отдава, ти някакси априори си го носиш. Благодаря. И запазил съм детско у себе си, ако мога така да кажа. Може би това е някакъв ключ към моите занимания с актьорството. Тази наивност и вяра и детскост такава, която съм запазил, просто ми помага в професията да си повярвам на някакви абсурдни неща. Както, например, сега да седим пред огледало и да си говорим, че сме добре. Много хора, да речем актьори, то не хора, актьори по-скоро, наричат твоята професия не е в театъра. Това, което правиш на екрана, точно скетчовете, наричат халтура. Къде е границата? Знаеш, в смисъл, това не е някаква обществена тайна. Много актьори смятат, примерно, комиците това, което правят, по-скоро комедианството, скетчовете за халтура. Това е сбъркано понятие по принцип, защото ние специално скетчовете могат да са недобри, могат да са недостатъчно смешни, но това е един жанр, в който човек работи... Клоунада. Да, това е жанр някакъв, в който първо не се отдава на много от актьорите. Не всеки има усет към комедийното, към смешното. Може би актьори, които не могат да правят комедийни превъплъщения, наричат комедията халтурна, но комедията е много сериозно занимание. Уверявам ви, много сериозно, изчислено, много репетирано, специално ние комиците. 3 репетиции имаме, преди да репетираме с камери и снимки така че аз не мога да нарекат работата си в комиците халтура. Халтура произлезе от, мога да ви кажа, историческо време при социализма. Халтура, някакви подпори, текстове, материали от театрални пиеси, актьори отиваха и ги играеха, да кажем, по училища, по разни сцени, по такива, нали, всякакви забавни мероприятия и взето от контекста на някаква пиеса, това те наричат халтура. Защото, нали, не е в естествената си среда, не е в пиесата, а просто е щипнато някакъв текст от някъде. Знам, говориш сериозни неща, обаче така като се мърда перчева ме избива на смях, не знам защо така. Защото не знам. Аз съм радостен, че имам все пак перчен на тия години, защото може и това да нямам. Добре, казва, че клоунът винаги е тъжен. Ти на сцената си брутален. Ама това клише ли или? Какъв си в живота? Всякакъв да съм. Не знам, аз... Не си ли прямо скучен, тъжен? Скучен съм понякога, сигурно. И не мога. Но много рядко ми се отдава да скуча с моята професия, защото непрестанно съм на път. Имам 3 представления, 4 с Русенския театър от 5 години, с Русенския театър. Непрестанно съм на път, непрестанно репетирам текстове, непрестанно някакви комедийни спектакли и превъплъщения, така че не ми остава много време да скуча, слава Богу. Всеки може да е скучен, може да преживява скука, но професията, която съм си избрал, слава Богу, ме е лишил от такова тежко екзистенциално състояние. Примерно, винаги ми е било чудно да речем. Нали, чисто човешко е нещо, как те боли. Имаш някакъв житейски проблем, личен проблем. Ако щеш с извинение, хорите си до тоалетна.
Това са чисто човешки неща. Излизаш на сцената и забавляваш хората с 40 градуса температура, примерно. Как се случва? И на животните се случва да им се ходи на по голяма и малка нужда. Тия не са чисто човешки неща, наистина. Така, не можах да разбера въпроса, как ги преодолявам те? Как излиза човек и забавлява хората? Значи в такова състояние не съм видял някой да е излезъл да забавлява хора с такъв тежък проблем стомашно-чревен. Не знам. Говоря за, например, болен, проблеми в семейството, изобщо, нали? Наложи ми се сега последните комици наистина да ги снимаме в много тежко състояние бях наистина. На тебе ти е смешно, но аз бях пред умирачка. Наложи ми се да играя в много тежко състояние и гледам, че само аз си знам, че ми е тежко състоянието. Не бях спал цяла нощ, но така гледам, че има някаква енергия, има пак нещо. Че са получени нещата. Да, получи се нещата. А кога си най-добър? В трето лице не мога да говоря за себе си. И мисля, че това е най-нормално такова. Почти никога не се харесвам и като се гледам, нали, по някакви такива записани... Взискателен си? Това да кажем, може би не е най-определящата ми черта, но въпреки това старая се да бъда взискателен точно за да избегнем такива определения като халтура или като несериозно участие. Комедията изисква адски сериозно оглъбяване и сериозно отдаване в ситуацията. За да изглеждаш смешен и налеп, трябва да си вярваш, трябва да потънеш в тази, да си повярваш на тази роля. Защото ти се смееш, Стиляни. Само като ти гледам погледа. Какво ме гледаш? Ти като една жена от Пловдив имаше, преди години не бях чак толкова много така популярен по телевизия, защото нали, телевизия от популярност и се разминаваме с нея. Тя с много тежки пазарски чанти, пазарувала беше жената. И така разминахме се и в един момент тя като ме погледна така се вторачи и като взе да се смее. Нищо не каза, само се смя към, не знам, 15 минути може би се смя. И викам, за посмешище станаха. Не, много добре знаеш. Ето, виж, тук даде един пример с тази жена. Да речем, отиваш в някакво заведение или някаква компания. Как заобщо те възприемат хората? Смисъл, като Мелия така инфантилно почва да се смеят. Почти винаги, да. Представям си да отидеш на някакво тежко погребение и хората да те погледнат. И това ми се е случило на погребение, да говорят за комедийните ми прояви. Случвало се всяко, да, наистина. Хората ме възприемат само от комедийните ми участия, но аз мога да кажа, че не съм само комедиен актьор. Все пак съм завършил Академията Витис, учих за драматичен актьор, но усетих, че мога и да разсмивам. Ти знаеш, че комедията е част от драмата? Надявам се да е така, не знам дали знаеш. Ти си актьор, завършил си, комедията е част от драмата. Даже, примерно, има много хора или дадени пиеси, самият актьор се вживява толкова, направо се е сгърчил от това, което му се случва на сцената, но хората се смеят. Да. А кое е по-трудно, да разсмееш или да разплачеш? На мене не ми е трудно нито едното, нито другото, но всяко нещо, в което се занимаваш, искаш да бъде нещо прецизно и така внимателно направено, много добре направено, винаги има риск да бъде не смешно и не... Да преекспонираш, примерно. Да. От това се страхувам най-много, защото когато прескочиш мярката, тогава вече става обратно. Не чак да се гърчиш по сцената, за да изобразиш страдание. Не е нужно, но това е една много тънка граница, която няма как да обясним, пък и да обясним. Едва ли е толкова важно. Важното е да може актьора да я прави. Да го прави на сцената, когато хората го гледат. Къде се чувстваш най-добре? Тоест, да забавляваш хората, както каза, аз съм и драматичен актьор. Чувствам се добре навсякъде. Значи, и да ги забавлявам, и да ги натъжавам, защото това е част от моето желание да се занимавам с тази професия, с тази работа. И част от някакси от душата ми, по принцип, моето усещане. Така че и двете посоки са ми любопитни. Обичам смесването в жанровете, така по принцип. Не мога да кажа, че само да разсмивам, защото в живота е така и ти е смешно и тъжни неща ти се случват.
така, вървят за ръка за ръка. Спомена, че влагаш цялата си душа и енергия, примерно в тежките пиеси. Стигаш ли до някакви такива дълбочини, сътресения? Надявам се да стигам, да. Но пак е... Нали, пак точно много... това вживяване, автосугестията, да си повярваш, да влезеш. Примерно за това представление, духа на любовта, поне не ми зададе никакъв такъв. Тя колежката ще зараде. Тя ли ще задава? Аз Ти си го задай, айде. Да, защото това е във връзка с този въпрос, дали преживявам някакви особени такива... да, мисля, че духа на любовта е един особен текст на Нил Саймън, американския автор, драматург, който съчетава фин хумор с такова едно драматично преживяване. Така че в посоката на това наистина да се изкара и някаква тъжна емоция от цялата работа, през усмивка тъжна емоция да се изкара. Участваш и в филма "Столичани в повече", другия бум, освен комиците. Там играеш близнаци. Да. Раздвоили ли се така личността? Не, слава Богу. Но ми е много любопитно и приятно. Ето там играеш двете страни на монетата. Единият готин, добър, другия гаден. Да, такъв абсолютно човек без никакъв морал. Алчен. Да, алчен. Всичко така неприятно, което другия брат също притежава, но не в такава степен. Е по-добричкият Пацо и по-неприятният то, успелия Константин. Успелия, ама успя да влезе в затвора, така че... Половинката от сериала и половинка на сцената. Не те разбрах, половината от сериала. На добрия половинката, всъщност те не са половинка, те по едно време имаха любовна връзка с жената на кмета, бившия кмет. Че стана малко една... Да, аз мисля, близнаците ли си посегнаха един на друг малко? Не можах да разбера много добре. Да, с жената на кмета, да, с Гълъбина по-скоро. С Гълъбина. Да. И имаше, това беше една хубава интрига, защото, както каза една моя колежка от Русе, ви като спрехте тая любовна история, просто половината от домакините, от жените в България престанаха да вярват, че може да им се случи нещо романтично на тази възраст. Така че сме унищожили желанието за романтика на така по-възрастните жени. Има и неприятни неща. Чувстваш ли се така успял човек? Поне в твоята професия, айде. Да, не знам. Дали се чувствам успял. Имаш много работа, популярен си. Да, значи в тая посока може да се каже, че съм успял по някакъв начин, така че работя много, което означава, че и все още по професията си, още на тая възраст, както стана дума, така че мисля, че това е някаква равносметка за успех. Скоро ще станеш на 60. След една година, айде. Ще станеш на 59 и тръгваш към 60-та. Това си е юбилей. Нещо няма ли да оставиш? Биография или да станеш преподавател, или пък да те видим в политиката, естествено, към културата? Не, в политиката няма да ме видите по никакъв начин. Съм толкова ангажиран с моята професия и толкова ми е приятно това, което правя, че не ми се струва, че политиката може да замести теми усещания. А преподавател? Преподавател, значи мислил съм си годините, но и там не съм влязал, така че не знам, може би преподавател няма да бъде. Да, ама това, което си научил като ноу-хау, като опит, не е ли хубаво да го предадеш? Хубаво е. Ти има още един Гърбов. Обаче, още един Гърбов. Да се предава? Не. Това е друго умение. Това да си добър актьор не значи, че си добър режисьор, че си добър преподавател, защото преподавателският талант е друго умение. Просто има не чак толкова добри актьори, които могат да преподават на децата, това е друг талант. Има хора, много талантливи актьори, които губят дар слово в това как да обяснят, как точно да разкрият технологията и методологията на актьорската професия. Това е друго нещо. И трябва да се разграничават тези неща. Човек си дава сметка за това. Поглед. Това ти е априори. Този поглед някакси, не знам. Не априори, то е апри съвсем приори. То си е извън мене.
Като малък още в училище проличавало ли си, че ще бъдеш толкова забавен? Да, като малък бях много забавен. Също съм бил да им разправя майка. И са по-забавен от сега. Забавен и много неприятен в същото време. Да. Има много истории, като малък не ми се разправя, съм ги разправил страшно много. Но наистина бях така особено дете и магари ми хрумваха много да правя непрекъснато. Само ще кажа едно, че в още предучилищна възраст нещо ме бяха наказали, нещо не слушах. Тази учителката, или как са, да, учителката да наречеме, възпитателка, или каква се нарича там в забавачницата, така беше. Другарката. Другарка, тя е другарка, верен, те си ги бяха другарки, няма значение дали са преподавателки, но тази, която се занимаваше с децата, жена, четеше приказки и викаше: сега деца, кокошката вика кът. Аз тихичко виках пръц. И децата се смееха и тя ме наказа. И наказа ме навън. И имаше шкафчета, си спомням, с обувчици. Всяко дете си имаше някъде към 30 на деца. И аз хванах обувките и ми ги обърках всичките обувки на кой с кого. И след това, като дойдох родителите, такива отнесох ругатни, че просто... Но ми е останало в главата като някаква такава палачорщина и такава някаква... Много ти благодаря, че имах шанса да ти задам няколко въпроса, че ме разсмя, без да правиш опит. Просто с поглед и този парчем деца движи така. Благодаря ти, че имах и възможност да те видя толкова естествен. Оставям те в ръцете на моята колежка, т.е. по-хубавата страна на шоуто. Ами добре, благодаря много. Здрасти, на мен ми е много приятно. След малко ще участваш в пиесата "Духът на любовта". Разкажи ми накратко каква е твоята роля. Моята роля е духа на един починал писател, който е бил мъжа на живота на главната героиня, на писателката, която го вика непрекъснато, защото не може да живее без него. Така че аз съм призрак или дух, който се явява на сцената, който тя много обичала, мъжа на живота. И това е най-общо казано за моята роля. Какво е най-хубавото на пиесата? Първо, аз не съм я гледала. Ако трябва да ме представиш така съвсем накратко, какво би ми казал? Ами, пиесата е хубава най-общо казано. Тя се занимава с една авторка, която е на края на живота си, една писателка, която е толкова свързана с мъжа, който е обичал, който също писател, бохем. Твоята жена? Да. Те не са семейство, нали? но са в такава някаква много бурна любов. По принцип става дума за творчество, че тя вече не може да пише, той като е починал 5 години от смъртта му. Не може да пише, само го вика, само си говори с него и по някакъв начин леко се изкривява, смисъл психически. Започва да живее само с този образ, само с него през цялото време. Има и други млади колеги в пиесата. Значи те е за 4 човека, защото може да се нарече камерна пиеса. Няма да разкривам те какви са, но те също се почерпват вдъхновение от тази авторка, енергия и творчески сили и правят едно произведение, една книга, която е наистина шедьовър. И през цялото време се занимават с това, с трудността на творчеството, обичта. Всъщност това пиеса за една истинска голяма любов, може би така, както ти ми го обясняваш. Да, но в много сложни персонажи, защото те и двамата са писатели, както духа на любовта, така да наречем моят персонаж, Уолш Макларен, и писателката, която го вика непрекъснато, която е влюбена в него. Те са в непрестанна симбиоза и така, аз между се разсеям, защото вече трябва да излизам на сцена. Да, значи ние ще оставим да гледаме пиесата. "Духът на любовта", пожелавам ти много успех и ти си пожелай нещо за лятото или пък да ни разкриеш какво ще правиш, ще почивате ли някъде, ще работиш ли повече? Ще се опитам да почина, но май няма да ми се отдаде до край, защото не искат и други неща да вършим, да работим, така че опит за почивка, но на стендбай. Благодаря ти за това интервю, много успех. Мерси, Гергана, и на вас, и на вашето предаване. Бъдете по-малко луди, повече разумни. Let's blow you with show.